пешка ремонт. Те казаха, че пак ще има акция. Скоро се побиеш пак. Да, ще гледат за неправилно изпреварване, за агресивно поведение. Нещо е такова беше, да. Зато и са много по пътища. Те са станали тук, защото да се засипа от тях. За псуване. Те са им казали къде да. А те знаят. Иди мислят. Не забравяй. Малкият Тексас е тук. Да, бе, я. Учите смутка на Зонда Мутманер. Имаше. Имаше нефт. Това ми е пак ден. 2 без 15. Ще е нормално. Нормално се движи. Народ. Минаваш на всички два. Дъбник си още хубаво градче. Малко се виждам вече. Те ли? Това направо за право. Преди беше по... Гледай се, центъра, гледай. Няма никой. Днеска е неделя, гледиш. Днеска е неделя. Той е в Казанлък, да не мислиш. Бе, то навсякъде едно видиш, че опустяха градове, села. Тук работи, бе. Заведението работи. Що ли аз? Гледам. Ти му дигна покрива и до там. Тук и спряха. И спряха. Ето и тук работи барчето. Добре, бе. Барчето работи. Коронавирус. Еми как слагаш маската и с маската? Смаз джамбаза има ли? А, той не е скарал това, бе. Къде пият тук вечер? Страни? Не е скарал така маси. Той няма право. Па няма. Като ние цилиндрите деца. Да, ама пак се бира в това. Еми сега нали разрешиха на открито по твоето. Голямо. Ехе. Ето става пред нас. Става такава. Те всички нас ли чакат? Ами аз ти казах, че... Бургас. Бетон забърка. Това не е ли Гошо, бе? Бърка бетон. Бетон бърка. Марко се знае.